стихия стои една идея за традиции, които са народната музика и църковната музика. Ако фолклора и народната музика е светското начало, то това сакрално начало е в православното пеене. Целта на Исихия е била винаги да ги обедини тия две начала, да се стигне до едно единоначалие, от което тръгват и двете, според мен. Това събитие ни събира отново и ние, както сме се събрали, така всъщност трябва да се намерим един друг, защото сме се загубили. Мина доста време и въпреки, че сме приятели и се познаваме, се изгубихме чисто в такъв музикален аспект. И мисля, че ще стане, просто иска доста усилия от всички, за да се получи един добър лайф.